Здравейте, уважаеми зрители, гледате ли скусилно студио на Телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. Казвам здравейте на моя гост, Богомил Николов от Активни потребители, гражданска организация. Здравейте. А, господин Николов, разбира се, че сега пред празнично, преди Велик ден, ще ви разпитвам и за неприятни изненади с Великденската денската трапеза и с празниците, почивките, така. Но преди това, преди това, се ще да ви попитам по една тема, която Вие и Вашата организация внимателно следите. Имате и инициативи във връзка с те наречените бързи кредити, капана за бързите кредити. А ето и публикацията в сайта Активни потребители. Съдът на Европейския съюз посочи защо фирми за бързи кредити може да връщат пари. Сега, проблема с бързите кредити сме го обсъждали неведнъж, не само с Вас. И с юристи, и с други специалисти тук. Но, в крайна сметка, какво е решението на, на, на Европейския съюз и в какви случаи хората, които по някаква причина са взели бърз кредит и са си изпатили, могат да използват това решение? Сега, много е важно да тръгнем малко по-назад, за, да, за да хванем контекста, защото някои хора са забравили. Преди 10-12 години парламента тогава прие една горна граница за потребителските кредити, по които годишният процент на разходите, това е сумата от лихвата, плюс всички други такси, които трябва да платите по време на кредита, всеки един кредитор трябва да ви изчисли преди да сключите договор и да ви я даде в една табличка. А, тогава парламента каза, че не може да се предлагат кредити при цена по-висока от 5 пъти законната лихва. Законната лихва, всеки знае, това е основния лихвен процент плюс 10 пункта. Тогава по това време основната лихва беше под 1%, значи грубо казано около 52-3-4-55% беше горната граница на годишния процент на разходите. И това въжеше не само за банките, а и за небанковите институции. А при банките рядко се надхвърляше е, да, да, да. Обаче при бързите кредити. Е по, -по, -по, -по при, кредит. при бързите кредити цената на, на финансирането беше много висока, значи тогава вървеше средно, горе-долу, около стотина процента, гъпара. 100% гъпара, 100-110 нещо такова. Тоест този ход на парламента трябваше да намали наполовина цената на бързия кредит. Само че, както ние още тогава предупреждавахме, още в хода на обсъжданията, Казахме, внимавайте, защото веднага ще измислят начин как да ги заобикалят тези а, законови ограничения. И така и стана. Започнаха да си измислят най-различни такса за поръчител, такса за бързо разглеждане, какво ли не. И, а, и всъщност ситуацията за потребителя се влуши, защото вече няма конкуренция по цена. Тъй като на всички, като им вземете офертите, са еднакви. Те са на тавана, колкото е там. 55, толкова ви предлагат. Обаче всичките прилагат скрити такси. И там вече става различно. В някои съдебни решения сме виждали до 390%. Да 390%. Да. Така. И сега. В годините се натрупа в България съдебна практика. Значи има много решения. По цялата страна, трябва да ви кажа, почти няма окръжни съд, където да няма решения влезли в сила, срещу фирми за бързи кредити. И те масово са в полза на е, потребителите, на заемоискателите. Така, и общо взето по тези решения бързите е, фирмите са връщали пари. Само, че ако вие сте раздали 10 000 кредита, да речем, и двама души ви осъдат, какво, ще върнете 2-3 000 лева, нещо такова, нали, общо взето Никъв Тоест, е риски това. е. Пресметнате... Дори и фактът, че трябва а... да платите а, с някакви съдебни разходи, пак е пресметната. Значи, докато няма масово завеждане на дела или ефективен механизъм за представителни искове, защото помните ли какъв цирк стана в парламента преди три седмици или беше, когато отвърлиха този законопроект. Честно да ви кажа, така и не разбрах какво стана. А... Предложи се да се гледа законопроекта на второ четене директно в зала, без да е минал в комисия. Защото на първо четене беше прият направо в зала. А той е голям. Не е малък, нали, по Европейската директива за представителните искове. И след това се внесе такова предложение да се приеме направо на второ четене. И после станаха някакви скандали, 2-3 часа и накрая го отхвърлиха целият законопроект. И сега ще трябва наново да почва процедурата от начало. Ако имахме такава процедура, ние сега Щяхме да сме в състояние да заведем иск от името на всички клиенти на дадена фирма, защото договорите са типови, и да се получи едно решение и след това вече оттам нататък да остане единствено оговорката кой как да си получи парите. Дали през съдя изпълнител или с някакво споразумение и банкова сметка. Та, тук идва решението на, на Европейския съд, който по запитване на Софийски районен съд срещу, по, по казис срещу една от а, фирмите, Задава въпроси на, на съда, които всъщност точно това а, изясняват дали тези разходи, които не са включени в ГПР, но са плащат, т.е. те са така скрити, да го кажем, нали, не са обявени в крайната цена, дали, а, дали водят до недействителност на договора, защото има една разпоредба в българския закон, която е много хубава за потребителския кредит, която казва, ако годишният процент на разходите не е коректно изчислен, договорът става недействителен. И всеки връща кой то е взел. Тоест, дължиш само главницата обратно, защото като е недействителен договор, ти си я е получил все едно на незаконно основание и трябва да я върнеш, защото няма договор. Това означава, че и... и лихвата не трябва да... Точно така. Да, само главницата. Точно така. О, само, че не нали, разбирате, че ако масово хората отидат да си потърсят правата в съда, моментално ще спре тази практика или има друг вариант. Регулаторните органи, в случая БНБ, защото не знам дали знаете, но надзора спрямо банките е, е много а, така взискателен, много задълбочен, но спрямо финансовите къщи, които отпускат бързи кредити, той там е повърхностен. Въобще не се е... Не е разписано дори в, в изискванията за регистрациите. Защото ако, ако БНБ, да кажем, упражняваше по-сериозен надзор и може да отнема лицензи заради такива а, нарушения, такъв тип масови нарушения, то тогава тази практика ще ще бъде пресечена по-отдавна. Сега остава единствено варианта по съдебен път хората да си търсят а, обратно парите. Но си засужа. Особено ако има човек възможност да ползва компетентна помощ от адвокат, трябва да ви кажа, че такова дело се печели доста лесно, защото вече има натрупана практика. Позовавате се, адвоката веднага ще се позове и на решението на Европейския съд, защото той е задължително за прилагане за всяка държава. И още взето спечелването на едно такова дело е въпрос на, на, на процедура. Тоест, наши зрители, които а, са притискани по тези схеми, извене са установили, че те хубаво са си смятали колко трябва да върнат, а, обаче тая сума нараства по необясним за тях начин, а той също се обясним. Аз ето като вашата публикация чета, тя се базира наистина на решението, но такси за разглеждане на кредит, такси за бързо одобрение, такси за гарант, такси за оценка на кредит а, такси за банкови гаранции и така нататък и така нататък. Ето ги натракали на каквото се сетят. Те едно на Само че... такса за метеорологична прогноза. Няма, ама да, може и това въпрос да въпросът е, че да да тази такса не влиза в, в изчислението на ГПР. Да, да, да. да. да, да, да Тоест, на времето преди 10 на години поне си знаехме, че ГПР е 100%. А сега се заблуждаваме, т.е. заблуждават ни, че е 55, ама реално той е 150. Т.е. ситуацията е по-лоша сега а, за клиентите, отколкото преди време. И затова казвам, нали, посоките са няколко. Или БНБ да затегне надзора и да почне да отнема лицензии и да видите колко бързо всичко ще се вкара в пътя. Или закона за представителните искове да бъде прият. Ама наистина, нали, не с такива циркове. И да даде възможност на Организациите да завеждат а, дела от името на всички. Това клиенти. Какво означава а, в случая закон за представителните искове? До сега всеки трябваше индивидуално да подава жалба, а ако бъде пред този е закон, организация прелупва. Вашата. Сега, да сега да кажем... ще ви обясня по, по сегашния закон, защото ние имаме процедура за колективни искове, но тя е много неефективна. Сега да кажем, ако, ако има казус с а, някоя фирма за бързи кредити, тип кредит, и. А, ние може да организираме такъв иск от името на хората, но трябва да ги събираме един по един. Което е много трудно. А, идеята е да се въведе механизъм за, а, за отказ, а не за присъединяване. Това, което му казват opt-out, така е популярно на английски. Водиш дело от името на всички клиенти срещу тази финансова институция. Всички, които или с... са такъв типов договор. Или всички да. а, клиенти на мобилен оператор. Защото те ви пускат някаква услугичка там с едно отметка, левче на месец. Е, кой ще се разправя за едно левче, нали? Обаче, те я събират от 2 милиона човека, нали? За тях 2 милиона на месеца, за мен левче. Е, няма да тръгна да... И затова трябва да има някакъв механизъм за, а, за колективна защита в случая, нали? За този тип представителен иски. Ние се надяхме, че този закон а, ще може да, да установи такава процедура и оттам нататък да се отпушат делата, защото това много бързо ще разчисти терена. Но по някаква причина а, депутатите, не знам, за мен изиграха някакъв цирк, това, това не беше сериозно. Дали, все пак един закон трябва да мине през комисия, особено за второ четене. Защо се направи този опит да мине в зала, не разбрах. Аз не искам да също да гадая, но като си спомням колко трудно се приемаха други закони ограничаващи, спомняме си в миналото, и номерата на банките тогава и така нататък, като нищо се е задействало лоби. Това са фирми, които имат доста пари, доста контакти. Не искам да твърдя, че са ходили да подкупват депутат по депутат, но когато нали, ти имаш те финансови и други, финансови, економически и прочие интереси и съответните контакти в различни партии, различни лобита, а те понякога лобито на, на, на банките, например, не беше и не е само в една партия. Аз съм го виждал като народен представител в партията, която най-много се кълнеше, че е против това. Също имаше банково лоби, така че. Нали... Аз не знам дали има економически сектор, който да няма лоби в политическата класа. То така по България. принципи трябва въпросът е как. А, но, но, да. но, но, но аз мисля, че изначално а, управленците, тук не казвам политиците, а управленците трябва да са наясно, че. Тяхната а, а, роля е да а, защитават по-слабите в една пазарна економика и, и в едно демократично общество. Защото той, той по-силния винаги ще се оправи. Прав сте, но навлизаме в а, много друг разговор и, и, и сериозен разговор. Още повече, да, вие сте прав, но пък от друга страна трябва да се пази баланса на системата, защото пък на времето, може би и сега ги има такива. Имаше такива предложения, които биха. Много, наистина дебалансирали цялата финансова система. Ще и такива штури идеи от див популизъм, разбира се. Така че, да, но това е цяла друга голяма тема. А, в този случай искрено се надяваме, че заради неразборите политически са го направили, а не че някакви лобита са между другото. -там. Ще ви кажа, че вече се появиха фирми, които изкупуват такива договори от клиенти, срещу комисионно, обикновено върви между 30-40-45%. И след това те завеждат иск срещу фирмата за бързи кредити, защото знаят, че ще спечелят делото. Обаче, нали, това не е ефективно, защото в крайна сметка, ако да кажем, вие сте теглили 1000 лева кредит, изплатили сте 3, и след това идва една такава фирма и ви казва, дай да ви купа срещу 40%, тя ще ви даде 800 лева. А, по вие сте платили 3000, да. Сега, вие пак ще получите нещо да, назад. Да, да. Ама няма да получите 2000 лева, а ще получите 800, а пък те ще приберат останалата част. Сега, публикацията е интересна сайта. Напишете просто активни потребители в интернет. те ще ви излезе. Хубавото е, че има, ето тук и два вида калкулатора, сложен за хора, които малко повече разбират и съвсем упростен калкулатор по който може ГПР да си го, да си го изчистите, за да видите за какво. Значи, става, това е с две думи да го обясна. Взимате си, вайте си договори и си гледате какви такси са ви начислили, нали? какво внасяте, вкарвате ги в калкулатора и винага ще ви лъсне, че годишният процент на разходите, всъщност реалният, е по-голям, отколкото обявените. Да по Следователно, вие вече сте в тази хипотеза, договорът ви става недействителен и може да си е, получите обратно парите. Добре, и хайде сега в оставащите 6 минути основни елементи около празниците, почивките, трапезата, Великденската, какви неприятни изненади пак ни дебнат този път? Вижте, те са ни същи по, и по Великденските, и по коледните празници, Той, и да, в да, Делника дори, да, и в да, Делника. Но да. тъй като около празниците обикновено повече но, се разпускаме. Да. да, сега се отваря повод да дискутираме. Говорим от години за козунаците, за марулята, за буйчките, за агнишкото и така нататък. Ще ми се да поставя акцент върху агнишкото, защото и с вас сме си говорили преди за българското производство, което намалява в годините. Результат от сбъркана или никаква политика. И след това се появява един такъв дебат между хората, ма защо вносното е такова, ма защо е скъпо, ма проблем, ма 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 ма. Всъщност проблемът е че няма производство и затова са ни високи цените, особено на зеленчуците. България се превърна в нетен вносител през а, зимните месеци на, на, на зеленчуци. Внасяме ядем домати от Польша. Това е срамна работа. И според мен единственият изход от това Нали, защото масово хората а, така, инстинкта им сочи. Дайте да фиксираме цените и готово ще се оправят нещата. Не, Нищо да подобно. Да, да. Ще тръгнат дефицит и знаем какво е, нали сме живяли а, при онайна система. Всъщност, трябва да си възстановим производството в тези а, трудни проблемни сектори. И сега тук това не е моя работа. Има си там земеделие, Истината е, че се наливат големи пари, но те не отиват Нали, в а, правилните сектори и от там нататък... Е, на чередовните търговски номера нали, да не продадат като агнешко, нали на не, не цяло, а, на агнето батко му или даже чичо му, това са си... Да... А, това също... Подскачането на цената на яйцата точно преди Велик и, и, и така. Но вижте, тук идва на, на, на помощ късата верига. Ние, ние казваме, че това е най-доброто в по-развитите държави, като Италия, Франция, там, където има нали, развито земеделие. Има много механизми, по които един дребен производител може да ви продаде яйца или агнешко директно, а не през а, търговски вериги и през а, купища, прекупвачи. Има, има, пътуващи пазари, които са, да кажем, ето тук затваря се улицата в понеделник от 8 до 12, идват и ни бусове, отварят. Това са бусовете на, нали, на производителите които във вторник са в Ихтиман, в среда са в Костенец нали? и така. Нали ви обясняват обаче, че всичко това, що се отнася особено до храни, трябва да е под много стриктен фитосанитарен контрол. Европейския съюз не ни позволява и въобще. Едва ли не от Брюксел ни мерят красавиците. Сега, това е... Как това обаче Вижте, може това да, е... да стане в Австрия, Вижте, е... в Германия, в Польша, в Чехия, в България? Веднага ви обяснявам. Това е просто силата на, си... на лобито, на силното лоби. Големите производители, дали, те постоянно гърмат с тая теза, че малките едва ли не ще ви отроват, защото Нали, те не могат да имат такива там, съоръжения, хладилници, които има големия. И затова нали, те, те трябва да, а, да се подчиняват на същите процедури и на същите а, изисквания. Как са... са го избегнали това обаче в страните, които Много Просто с упростяване на процедурите. Ще ви кажа защо. Може да са по-прости процедурите и, да, и, и пак да си сигурен. Защото имаш директен контакт с производителя той не, не, може да гледа в очите и да О. те мами. този тип, не, вижте, този тип производители, които си имат такава фиксирана редовна клиентела, дали, те си познават 80-90% от клиентите по име. Сега той винаги може да сбърка да стане инцидент, нали? Това може да се случи и на най-голямата корпорация с всичките процедури, хасапи, и какво ли не. На всеки може да се случи. Но тук е прието, нали, за малките, че Правилата трябва да са по-опростени, в противен случай те ще изчезнат, просто няма да ги има. Тогава ще останат само у нези, големите, които ще ви предлагат, само промишлена храна. А и доколкото знам, а, а, а а пазара... и доколкото знам, там също има контрол, само че са го направили по гъвкав по-мобому, процедурите а, са доста това. ама по точно това е, че понеже мащаба е малък, самия контрол е по-лесен. Нали? Едно е да, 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 да правите днеска 20 кг храна, друго е да правите 20 тона. Нали? Самите. А, едно е да работят двама души в, да кажем, в едно предприятие, които правят нещо там, сандвичи или кифлички. Друго е да работят 2000 в едно предприятие. Нали? С, с, самия механизъм за контрол, естествено, че ще бъде много различен. И просто в тези държави ли, процедурите за малките са упростени, развите маркетинга така, че лесно да достигат до клиентите и така се получава повече разнообразие, повече възможност за избор тези хора, които не харесват промишлената храна в супермаркетите, имат възможност, имат альтернатива. Да, тя е малко по-скъпа, но в крайна сметка, нали, качеството си има цена. Въпросът е, че а, човек там може да каже, аз имам избор, избора си е мой. Докато тук е по-трудно, просто защото тази търговия а, става малко така покривно. Нали, ходиш, чукаш на вратата и бабата ти вади малко яйца ти дава или едно бурканче с мляко, което е другата крайност. Е, в края на предаването пак опряхме до законодателя, разписани процедури и начин по който се реализират. Защото пък понякога имаме добри разписани текстове. Случва се нашия законодател и такива работи прави, който в практиката обаче да, не действа. В крайна сметка опираме до воля. Въпрос е нашите управленци за какво се борят? За а, благополучието, просперитета на лобитата, с които са обвързани, или за благополучието и просперитета на гражданите. И отговора, знаете ли къде го виждате? В броя на хората, които ходят да гласуват. Идете да сравните с държави, където гласуват по 75-80-85% и при нас, където нали, срамно паднахме до 41-2%. Ето това е индикатора, че управленците не работят за хората и хората просто в един момент се отчуждават и отказват да гласуват. Богомил Николов от Активни потребители беше мой гост. Благодаря ви. И аз благодаря.